Здравейте, намирам се пред магазина на улица Козлодуй, който работи от 1991 година като магазин за авточасти на Форд. Хубавото е, че не трябва да купувате бизнеса, собственика се пенсионира и разпродава каквото му останало от стоката. Само трябва да наемате и наследявате всичката клиентела на магазина, което е просто чудесно. Както виждате, тук на Козлодуй има къде да се спре, евентуално от клиенти за набързо, разбира се. Има трафик, хората виждат магазина и, както казах, клиентелата е доста сериозна. Отпред се спира за клиенти, отзад може да спрете, има две паркоместа, за да заредите магазина, може отпред да се зареди магазина, има опции. Витрината е 11 метра и половина, може да се раздели на два магазина, всяко помещение с бани и с туалетна. Така че това е един наистина много хубав магазин, на доста прилична локация, с опция за спиране. Така че ако имате интерес, потърсете ме, Стефан Манов, k5imoti.bg, 0895 159 555. Всичко добро!
Ако искате да сте в течение на всичко, което се случва в недвижимите имоти, да не четете фейк нюз, четете новините, които излизат от K5 имоти, абонирайте се за нашия YouTube канал, абонирайте се за нашия VBOX канал, харесайте ни във Facebook, четете нашия блог, който се намира на адрес k5.bg.